Първия звънец за новата 2015-2016 година удари в 27 общински и държавни училища в община Казанлък. 8283 са учениците в училищата на общината тази година. 725 са първокласниците. С тържествени утра и водосвет започна новата учебна година. Сред официалните гости на тържеството в основно училище Кулата в Казанлък бе кметът на община Казанлък Галина Стоянова. Основно училище Кулата е едно от училищата, които запазва историята и традициите от дългите години, защото тук са се учили редица плеяда управници на града и на държавата. И в момента един от заместник министрите на образованието, професор Костадинов, е възпитаник на вашето училище. Така че, уважаеми ученици, голяма отговорност е да учите тук. Кмета Стоянова обяви още, че училище Кулата е одобрено за цялостно саниране и през следващата година то ще придобие напълно нов облик. По време на тържеството бе прочетен поздравителен адрес от заместник министъра на образованието и науката професор Костадин Костадинов, който е бивш възпитаник на основно училище Кулата. Кмета Галина Стоянова бе гости на откриването на новата учебна година в двора на професионална гимназия Иван Хаджиенов в града на Розите. Тази година там своите учебни занятия провеждат и учениците от природо-математическата гимназия Никола Обрешков. Те са настанени в една от сградите на професионалната гимназия, която е изцяло обновена. Може би за първи път в учебната година на нашата гимназия се открива на друго място. Открива се в двора и в сградата на професионална гимназия Иван Хаджиенов. Всички знаем причината за това. За съжаление, в края на миналата година част от сградата на нашата гимназия падна. Това обаче не е падение за училището и за общината, както се помъчиха някои медии да представят инцидента. Съзнаваме колко голямо е неудобството да учите тази година тук, в друго училище. И в същото време да ви уверя, че всичко, което е необходимо, ще направим така, че ситуацията с професионалната гимназия да се създаде още в по-добри възможности, тя да стане едно здраво, укрепено и сигурно училище за нашите деца и учители. Професионална гимназия Иван Хаджиенов е едно от двете учебни заведения в страната, в които от тази учебна година се въвежда системата на дуалното обучение. Принципа на дуалното обучение е това, че ще се набляга повече на практическо насоченост, като в 11-ти клас те ще са в 2 дни в фирмите, в 12-ти клас обучението вече ще е 3 дни, като само един ден ще са в училище с обща образователна подготовка, един ден ще са в училище с специална професионална подготовка, а останалите 3 дни ще видят наистина на практика, ще имат възможност и самите те да участват пряко в практическия процес. Учениците ще се дипломират с задължителна матура по български език и изпит по технически предмет, който ще бъде балообразуващ. Завършващите ще получават и свидетелство за завършено професионално образование трета степен.